Аз съм Добрина Чешмеджиева, журналист съм в Българската национална телевизия. Приятно ми е, че в деня, в който обществената телевизия празнува своите 65 години, съм тук, защото темата, по която беше поканен представител от нашата медия, е важна за нас и ние знаем, че е важна за всички хора. Непрекъснато се пише, коментира и говори, особено по темата, която ще дискутираме сега – околна среда, инфраструктура, свързаност и качество на живот. В дискусията се включват инженер Илиян Терзиев, председател на Камарата на строителите, Румен Костадинов, кмет на район Връбница, Георги Тодоров, кмет на район Люлин, най-гъсто населения, нали все още няма промяна, най-големия, Борислав Сандов, бивш министър на околната среда и водите и вице-премиер в периода 21-22 година. Добре дошли на всички вас. В началото още да ви кажа, че ще разчитам и на вашите въпроси, кратки и на място, и мнения, които смятам да не оставяме за края на дискусията, просто вие да бъдете част от нея. Всички тук, които сме на сцената, сме на едно мнение, че така ще се получи много по-интересен и директен разговор между събеседниците и вас. Една новина, която прочетох докато все още беше първия панел на конференцията. Такса смет в Столична община за 2025 година няма да бъде променяна. Това прочетох преди малко. Предстоят, разбира се, обсъждания. И това е съвсем нормално, защото започва сезона на бюджетите. Много идеи може да има. Въпросът е за какво има пари, от какво да се пести, но къде да не се жалят средства. И това ще бъде първия ми въпрос. Първо към районните кметове. Заповядайте, господин Костадинов. Четох в едно ваше интервю, в което вие казвате, трудно е да носиш отговорност, без да имаш достатъчна автономия, да разполагаш със средства, така че да изпълняваш идеите си, това, което искат жителите на района. Все още ли е така? Да. Чува ли се? Добре. Искам да благодаря първо на госпожа Василева за поканата. Да, трудно е, за разлика от нашите съседи, по-малките общини, които имат по-голяма автономност, въпреки по-малките бюджети. Ние, районите в Столична община, сме пряко зависими от Столична община и съответно, освен че трябва да се бориме с проблемите вътре в районите, трябва да се сравняваме с още 23 района за финансиране и за средства. Относно таксата за такса смет, че няма да се промени, към момента това е очевидно решението на ръководството на Общинския съвет, но смятам, че тя трябва да бъде повишена в някаква степен, за да може да отговориме на натоварването, което се получава в момента, а именно отпадъците са доста повече от това, което трябва да се генерира нормално. И много хора злоупотребяват с това нещо. Ежедневно виждаме не само препълнените кофи, а изхвърлените едрогабаритни отпадъци до тях. И въпреки, че има една така, смея да кажа, добре изградена система и контрол от страна на Столичен инспекторат, да речем, едрогабаритни отпадък трябва да се изхвърли в събота и хората решават в неделя да си го изхвърлят и се получава една седмица да седи тази грозна гледка, което не смятам, че е окей като цяло. Господин Тодоров. Здравейте. Благодаря за поканата и аз и честития празник на Националната телевизия. Това, което мога да споделя е всъщност, че ние като районни кметове сме най-близко до гражданите и от нас се очаква всичко независимо от това дали имаме правомощия, финанси и така нататък. Опитваме се да оправдаваме очакванията на гражданите, най-малкото да сме посредник и медиатор в решаването на проблемите на гражданите, за които нямаме дори директни правомощия. По отношение на такса смет, тук отново влизаме в този параграф, тъй като за сметоизвозването на територия на Столична община отговарят дружества, които са сключили договори с Столична община и съответно пък техния контрол от страна на Столичен инспекторат е отново под шапката директно на Столична община. Разбира се, ние имаме добра координация. Сега предвид предстоящия зимен сезон организираме
Във всички райони колегите го правят. Оперативки по отношение на това как да се изработи плана и да се контролира и спазва по снегопочистването. Но ресурсите наистина са ограничени и е доста трудно ние да контролираме този процес. Всъщност ние нито имаме финансовия ресурс да го ръководим този процес в редица дейности, които са от местно значение, нито имаме контролните функции под наше ръководство, за да може да упражняваме ефективен контрол. По отношение на такса смет сме също в този параграф, тъй като те се събират централизирано от Столична община, съответно тяхното разходване минава под шапката на Столична община и всъщност ние нямаме директни приходи нито от такса смет, нито от данъците, които се генерират на територията на съответния район. Това е нещо, което ние още в предизборната кампания сме коментирали с господин Терзиев и екипа. И по линия на това, че работим по прилагане на мерки, които децентрализират тази отговорност и финансов ресурс, очаквам през следващата година това да продължи като тенденция и да се работи в тази посока, за да може наистина ние да се отчитаме и да бъдем действително отговорни за това нещо, защото по този начин функционално ние ще имаме реална отговорност пред гражданите. Сега за такса смет, ако мога от името на Столична община да кажа, че се работи по различни варианти, по които да има не просто увеличение, защото това не е самоцел нито на ръководството на Столична община, нито на районите. По-скоро се работи в посока да има по-справедлива оценка на това всеки гражданин колко дължи съобразно своето потребление и отпадък, който генерира. Има различни примери, които и аз лично съм споделял. И дискусиите очевидно предстоят, щом като точно не се бърза с финал. Ние имаме дискусии вече на ниво Столична община между кметовете и господин Терзиев. Като аз лично мога да дам пример в други страни това, което се прилага като практика и до някаква степен би могло да се приложи в България съобразно нашите специфики. Има различни методики от това да има определени чували, които се ползват и закупуват, така че хората да ползват само тях и само там да си изхвърлят отпадъците. През това контейнерите да бъдат достъпни само с чипове, чрез който чип се отчита съответния отпадък. Сега това честно да ви Ако кажа... искате да влезе малко по-късно в тези подробности. Но само да кажа, тези решения не знам доколко биха били приложими така да бъдат застъпени. Имам по-гъвкави решения, например спрямо консумацията на електроенергия или топоподаването се прави една аритметика и формула, по която сравнително обективно и автоматизирано се отчита отпадъка и потреблението на съответните домакинства. Благодаря ви много. Господин Сандов, инженер Терзиев, само че нали няма да ви липсвам, ако слезна тук, защото не виждам едновременно всички гости. Разбира се. Как ми бъде по-лесно. В началото и аз искам да благодаря за поканата и да поздравя организаторите на това събитие. Госпожо Чешмеджиева, за вас е особен празник наистина, тъй като вие дълги години сте лице на Българската национална телевизия. Честит празник и на всички нас, тъй като това е обществената телевизия. Колкото до темата за такса смет и тази новина, която вие казахте в началото, мисля, че е малко прибързана и в същия момент осъзнавам, че Столична община няма как да чака Народното събрание да приеме държавния бюджет. Защо казвам, че е прибързана? Няколко години вече, чрез Закона за държавния бюджет, се прави едно отлагане на прилагане на принципа замърсителя плаща, който би трябвало да смени като цяло концепцията по начина, по който се създава тази такса смет за отделните потребители. Тя не би трябвало да е както до момента на база на имота и квадратурата на имота и оценката, а трябва да е на база на действително кой колкото замърсява, толкова да заплаща.
Така че аз мога единствено да предполагам, че онова, което господин Терзиев и новото ръководство на Столична община откриха като проблеми по отношение на завода за отпадъци в София и може би оптимизацията на дадени процеси е намалил разходната част, която позволява столичани да заплащаме същата такса смет за тази година. Очаквам в същия момент и тази година през държавния бюджет, това е което чувам и от исканията на Националното сдружение на общините в България, да бъде запазен този подход. Това е тип отлагане, но искам да предупредя, че вече това налага наказателна процедура срещу България, тъй като твърде много години ние отлагаме въвеждането на този принцип замърсителя плаща. Не мисля, че ще може по друг начин, чрез изчисляване на електрическо потребление или топлоподаване, тъй като те не винаги са в пряка корелация с отпадъците, които се изхвърлят. Но при всички положения, ако мога да кажа, не само изхождайки от тази новина, а и понеже коментираме въобще общините на запад от София, освен на западните части на Столична община, каквито представители имаме тук в лицето на двама от районните кметове, със сигурност е необходима сериозна управленска инвестиция, ще го кажа, защото не винаги това е свързано с финансова инвестиция по отношение на оптимизиране на процесите. Все по-малко депониране. Надявам се, отварям тук една друга голяма тема, която се отлага, свързана с депозитните системи. Въвеждането на депозитна система ще намали обема на отпадък, което ще намали пък разходите на потребителите и в същия момент ще да бъде допълнителен стимул и включително на ниво менталитет за гражданите да гледат на отпадъка като ресурс, защото от него могат да получат нещо те самите. Това сменя въобще подхода в начина, по който ние като потребители действаме. Така че това са двата ключови момента. Дали ще се отложи въвеждането на новата система за изчисляване на тези такси за отпадъци, кога ще се въведе депозитната система и как ще може да бъдат оптимизирани пък процесите по самото сметопочистване и сметоизвозване, тъй като това също е друг важен момент. Отварям една лека скоба и с това ще приключа с темата. Има много модерни начини, по които се изчислява генерираният отпадък в отделните кофи, буквално със съвременни средства за такива изчислителни средства, които казват колко е пълна дадена кофа. Така се оптимизират маршрутите на колите за сметопочистване. Така че един такъв подход би намалил разходите и би бил добър предвестник за това, което предстои, би могло да даде по-добра картина къде, кой, как изхвърля, за да може да се обособят, ако не индивидуални, то поне районни такси. Таксите да бъдат диференцирани по райони, по квартали и също така начина, по който се вози до депонирането и, разбира се, надяваме се все по-малко да се депонира. Това са условията или това е законодателството на европейско и на национално ниво. Благодаря. Благодаря ви много. Инженер Терзиев, да доразвием темата. Представяхме си разговора в този дискусионен панел като търсене на решения и даване на примери за това как да съчетаем в едно развитието на града, бума на строителството, затворени комплекси, красиви нови кооперации, хората купуват непрекъснато апартаменти и това се коментира много между едни разбити улици, но ние не можем да спрем развитието на това, че има търсене за жилища и съответно жилища се строят. Но в същото време трябва да го съчетаем с красива градска среда, с концепция, с екология и свързаност. Уравнение с много неизвестни. Знаете ли решението му? Здравейте на всички. Илиян Терзиев съм и съм председател на Камерата на строителите, които са най-хулидните в момента в държавата. Начало, заедно с кметовете, разбира се, не ги слагам по-назад. Абсолютно сте права и наистина аз бих тръгнал от там, че инвестиционният процес или интереса в инвестиционния процес зависи от 5 играчи в това нещо. Това са инвеститор,
надзорник, строител, комуникации и накрая приемане на обекта. Всеки един от тях в някаква степен отговаря за това какво се случи. Това става дума и когато се строят жилища, когато се правят улици, когато се прави ВиК инфраструктура. Проблема в обществените поръчки е това, че това, което касае инфраструктурата, може да бъде поръчвано само от държавата. Това не касае частния сектор и затова там нещата са в най-голяма степен най-объркани. Защото там, където нека да не ми се обиждат и аз въобще не отправям упрек към кметовете, защото те в една голяма част въобще нямат как да разполагат с парите си, така че да направят това, което искат гражданите в техните райони. Всичко това касае само държавата. Тя трябва да направи план, както е направила генералния план, така че жилищата да бъдат такива, каквито и след това да няма изменения. За този ъгъл може да направиш 40-етажна сграда, па на другия не може, защото това е големия проблем. Сиреч, ако всеки един от тези играчи в строителния процес е на мястото си и съответно направи така, че всичко това от него да излиза някаква прекрасно нещо, защото фактите показват, че там, където се намеша държавата в обществените поръчки, нещата не са много добри и не са лицеприятни. Там, където има частен интерес и той си пази интереса, нещата се получават. Що се отнася до това, съм напълно съгласен, че трябва, за мен лично аз трябва да смятам, че таксите трябва да се повишат. Трябва да са диференцирани, трябва да са по някакъв начин така, че да не съсипат хората в крайна сметка, но трябва да се събират такси, защото без да се плаща няма как да се случи каквото и да било. Тъй, че категорично съм за този процес, който трябва да върви напред, но трябва да подредиме коня пред каруцата, не обратно. Не може за всичко да бъде виновен строител, защото той е един обикновен изпълнител на това, което някой си е поръчал. В крайна сметка ние това правиме. Някой ни възлага, ние изпълняваме, някой го приема. Не може вечно строителят да бъде виновен за това, че да речем дадена сграда е грозна, другата е супер, това от него нищо не зависи. За тази работа има архитекти, има инвеститори, които възлагат това, което трябва да се случи. Също се отнася за инфраструктурата, защото какво е виновен строителя? За това, че някой не се е сетил, че трябва да направи първо комуникацията под пътя, след това да направи пътя и тротуара, а не след това да почва да руши и да го прави наново, и това се отнася за абсолютно всичко. За тази цел това трябва да има планиране и трябва да има предвидимост и време за изпълнение. И двамата районни кметове, които участват в дискусията, са коментирали многократно, не само в кампанията, а и след това темата, която сега също вие засегнахте. Темата за лошите ремонти, темата за това, че има сериозни предизвикателства, за да се повиши качеството на живот на жителите във вашите райони. Господин Тодоров, казах вече, най-големия, най-многобройния район Люлин. Той е по-голям всъщност от доста градове, които ние смятаме, че са големи, с един елемент на предизвикателство, квартал Филиповци. Господин Костадинов, вие казвате, че северните райони са били години наред изоставени, на тях не се е обръщало внимание, липса на канализация и лошите ремонти. Докъде успявате, първо към вас, да се справите с сложната част от уравнението, как трябва да изглежда Люлин? Кое е най-неразрешимо като проблем за вас? Това, което идентифицирахме в предизборната кампания и изведохме като приоритети, които следвам към момента, са няколко неща. На първо време са липсата на паркинги, на паркоместа за гражданите, което е много пластов проблем, тъй като липсата на паркоместа води до паркиране в зелените площи, което води до тяхното унищожаване, което води до социално-битови конфликти между гражданите, съответно води до разбиване на инфраструктура на тротуарите, ако щете. И съответно това чисто инфраструктурно е един основен приоритет, по който работим. Трудно е, защото Люлин, проектиран през 60-те години на миналия век, е проектиран така, че за 4 домакинства да има място за една кола. В момента, знаете, за едно домакинство, да кажем, 1,5-2 коли средно се падат, съответно
Това е много голямо предизвикателство за мен и за всички райони, независимо, че ние сме в периферията на града. При нас проблема с паркирането е не по-малък, даже бих казал по-голям, отколкото в централните части, тъй като в централните части това поне е по някакъв начин урегулирано. Съответно, ние работим по отношение на това да се изграждат такива паркинги. Днес открих един такъв паркинг. Работим по това да вкарваме иновативни решения, благодарение и на държавния бюджет, който предвиди инвестиционна програма за общините по времето на министър, на финансовия министър по времето на Кирил Петков и на академик Денков. Успяхме Господин Василев. Да, господин Василев, успяхме да привлечем финансиране за такива паркинги, така че да може малкото т.е. ние в Люлин имаме големи междублокови пространства, които искаме да запазим и облагородим и да изградим паркинги не за сметка на тях. И всъщност опитваме се и проектираме в момента такива двоетажни паркинги и многоетажни паркинги, които да усвоят по-добре пространството. Благодаря ви. Господин Костадинов. Относно изоставането така на северните райони, мога да дам очевидни примери, като да речем Ломско шосе, който беше изграден до средата. Да речем булевард Рожен, който в момента го изграждаме до края на скоростната тангента. Булевард Сливница, който не е ремонтиран от много време. И това са малка част от примерите, които водят до този извод. Да речем в другия край на София, Цареградско шосе, изхода на София, който е така доста добре поддържан. Южната дъга на околовръстното по същия начин. Докато при нас е направена северна скоростна тангента, която няма връзка с София като цяло. По същия начин, в момента друг пример, който мога да дам, то е от национално значение. Всъщност изграждането на булевард Европа, на автомагистрала Европа и свързането с скоростната тангента. Тук от страна на районната администрация мога да кажа, че ние така бутнахме процеса, тъй като беше замразен до село Вуяк. Причината беше, че част от имотите, които попадат, не бяха правилно урегулирани. Съответно, аз и моята администрация доста бързо и експедитивно подпомогнахме да се продължи строежа и както сега може да видят всички, които минават по пътя, по Ломско шосе, пътя за Костинброд, как тече усилена работа и действаме доста в тази посока за пътните връзки на северните райони с изхода на София и с останалата част на София. Друг пример, който мога да дам, началото на миналия месец стартира изграждането на източното платно на моста над Бакърена фабрика, което пък е първа стъпка към връзката вътре в града, от Люлин през Модерно преградие до Надежда, за да могат да се освободят част от другите градски артерии. Да. Господин Сандов, от това, което чуваме от районните кметове като предизвикателство и там, където те се насочват, разбираме, че се натрупват две тенденции. Едната е бума на строителството, но другата е свързаността, темата с транспорта, която може би е най-сложната пък, когато гледаме екологичната страна на развитието на градската среда. Ние нито можем да спрем колите, нито можем да спрем строителството. Как обаче можем да си опазим зелените площи, тези важни пояси, с които София винаги се гордяла, че е много зелен град, обаче дали така ще остане? Мислих да започна с това дали София е зелен град. Може би не, може би малко по-късно. Зелен ли или не? Говоря като природна даденост. От дълги години София кандидатства за Европейска зелена столица и отпада на много ранен етап от класирането. Така че мит е това, че София е зелен град, замислен е като зелен, с много зелени площи, паркови пространства, тези клинове, които слизат от Витоша и така нататък, но през годините заради най-вече лошо планиране
са загубени много от тези добри страни. От друга страна, града е доста пренаселен в момента от сгради, не толкова от хора, защото голяма част от сградите не се използват пълноценно. Има много свободни апартаменти в София, което пречи. Нито строителството е проблем, нито колите. Проблемът е, когато управленските подходи на планиране залагат автомобила като основно средство за мобилността, тогава ние имаме този проблем с твърде много коли и липса на паркоместа. Когато строителството е не по планиране и се получава едно сгъстяване на жилищните райони или изграждане на определени строителни зони, които не има място там, едно много странно смесване на жилищни с индустриални и така нататък, тогава се получават проблемите. Иначе ясно е, че ще има и е необходима и мобилност, и автомобила не може да изчезне в близките години. По-скоро тенденцията е той да се електрифицира, не да бъде, да бъде изместен. И строителството по същия начин ще има строителство. Въпросът е къде и по какъв начин се прави. Като аз лично, идвайки на това събитие и темата, която искам да ви кажа, че перспективата пред северните, западните и северозападните общини от София и тези райони вътре в София са може би едни от най-приоритетните. Говорил съм с много хора, които са урбанисти, които се занимават с планиране и които казват, че София би следвало да расте натам, в тази посока. И именно тези райони би следвало да получат най-добри предпоставки за развитие в следващите години, ако се следват тенденциите, които бидейки България част от Европейския съюз и следвайки световни европейски тенденции, би трябвало да се случва точно това. Какво е нужно обаче? Ето, когато говорим за мобилността, нещо, което много отдавна се прокрадва, но никога реално не е заложено като приоритет управленски, това е изграждането на тези така наречени крайградски железници или S-банове в Германия и така нататък. Едно подобно нещо ще реши включително проблема на паркоместата в Люлин, защото много от хората, които идват от западни общини, паркират в първите жилищни райони в София и оттам се качват на метро или нещо друго. Тези буферни паркинги, с които се заложиха и които частично бяха изградени, идеята им е в някаква степен да решават и този проблем, но той би бил много добре решен с една добра по съществуващите трасета. Имаме трасе към Банки, имаме трасе към Сливница. По съществуващите трасета едно въвеждане на такива по-скоростни, по-редовни, по-добри крайградска железница би решил в голяма степен такъв един проблем и мисля, че би отворил повече възможности първо за хора, които живеят в София, но искат да живеят малко в страни от София, и второ за онези, които живеят в страни на запад от София, но работят или искат да работят в София. Така че това е съществено важно по отношение на мобилността. Отделно е да се помисли за допълнителни такива буферни паркинги и разбира се да се подобри още повече. Знам, че се работи значително в тази посока градската мобилност, за да може да е по-бързо, по-лесно и по-евтино ти да се придвижиш с обществен транспорт вместо с личния си автомобил в рамките на града. Тук загатваме един друг проблем. Това ще допринесе и за подобряване качеството на атмосферния въздух, който пък е много сериозен проблем в София. И тъй като сме поведели темата и за инфраструктурата, нещо друго важно е, че изграждането на тези пътни артерии, за които се спомена и булеварта Магистрала Европа, дава възможност наистина за по-голям и по-бърз обмен между неминуемо общините на запад от София са пряко свързани с столична община и най-доброто е да се развиват в синхрон, а не всяка на свой крак, защото това създава рискове от определени несинхронизирани планирания или осъществяване на дейности и проекти. Тук искам да кажа и два други важни въпроса, защото казах за въздуха.
ми се иска да си говорим открито и за проблемите. Проблема с въздуха в София и в общините на запад от София идва поради една от основните причини е това, че вятър духа от запад, северозапад на изток, юго-изток. Какво означава това? София приема значително замърсяване от общините, които се намират на запад от София, най-вече от изгарянето на дърва и въглища в тази част. От друга страна, и София, и общините на запад от София са жертва на трансгранично замърсяване, което идва от района на Пир, от Димитровград. Това е дълги години установяване, учи се даже в учебниците по география, още в 7-ми клас, за това трансгранично замърсяване. Тук пък е необходимо усилие на държавата и такива трансгранични проекти, които да се правят, за да решават този проблем, защото този проблем там е проблем и тук. Така че това по отношение на въздуха е значително като проблем, но създава и възможности, включително за строителството, за обновление на сгради, за по този начин намаляване на ползването на тези ресурси, защото при една енергийна ефективност те ще бъдат по-малко, и от друга страна за промяна на тези горивни процеси. Преминаването към въглеродно-неутрални решения, каквито са соларните панели за отопление и за електричество, централизирани системи за геотермия и други такива неща, които все още за много хора това изглежда като нещо в бъдещето, но то е настояще, включително в България, и могат да се взимат добри примери от България за подобни решения. Завършвам с още една тема, свързана с строителството, защото такива са панелистите и това е важно. Нулево енергийни сгради. Строителите имат вече познания по тези въпроси, но трябва да започнем от общинските сгради, от това, което е с публичното финансиране. Ясно, че частният интерес, той ще си движи тези въпроси и това ще се случва, но пасивните сгради и елементите в строителството, които са от естествени материали, са ключово важно за намаляване на разходите, както при строителство, така и при потребление в последствие, и за това да вървим в посоката, в която ние като държава, като континент, като свят сме си поели, именно нулево-въглеродна икономика до 2050 година, прекратяване на голяма част от тези процеси, така че строителството е ключово важно, особено защото след 2 години влизат в сила търгуването с емисии и от сградите, и от транспорта, тези две важни теми. Ние сега не го мислим това като такъв разход, но то в един момент ще се случи, така както в момента плащат индустриалните предприятия, енергетиката, това ще става за транспорта и за сградите и е много важно ние да не чакаме последния момент, а да го заложим от сега. Съгласен ли сте, инженер Терзиев? Подготвен ли е строителния бранш да ни води смело в тази посока? Аз щях да питам господин Сандов, но може би сега и вас. Действително такива зелени сгради са изключително модерна тенденция. Има и в София, обаче на мене ми звучи много скъпо. Така ли е? Хубаво, ефтино няма. Така че няма как да си купите Мерцедес на цената на Москвич. Ако искате да живеете в такава сграда, тя струва съответните пари. Но ето сега господин Сандов каза нещо интересно. Защо държавата не даде пример? Защо местната власт не даде пример, като инвестира първо в повече такива именно сгради? Това е голямия въпрос. Вижте, един от големите проблеми, ако си спомняте, преди 4 или 5 години стартира предишната програма по саниране на жилищата. Хубава, лоша, тя мина. Колко неща се изговорих и колко неща се опорчиха, това е съвсем друг въпрос. Но най-интересното е, че тя спря. Строителите реагираха, възпитаха, обучиха по този повод своите колективи, работихме 2 години и програмата приключи. Ако ние искаме да вървим, това трябва да бъде устойчив модел, който да дава плановост и това да се движи 5 години, 7 години, 10 години, няма никакво значение. Категорично съм съгласен с Сандо за това, защото вече в Европа това много отдавна е направено. Половината от нашите колективи отидаха да работят в чужбина. Да речем, в една Франция има 70 000
единици, които трябва да се санират и всичко това, което ни обучихме в този период, отиде да работи там. Задава се нова вълна, очаква се в нова плана за възстановяване и развитие да има наново такава пари за това нещо. Ние сме готови, но въпросът е, че преди да сме готови за да го свършим, преди това трябва да се направят съответните поръчки, трябва да се извърват всичко това по отношение на оценяване, по отношение на сключване на договори и разбира се, за мен едно от нещата, за които говорим е, и аз ще се пошегувам с един анекдот, а вие ще ме разберете какво искам да ви кажа. Един човек в Люлин си направил сервис, казвам Люлин, защото до мен е кмета на Люлин, и написал отпред: ние можем да изчукаме вашата кола бързо, качествено и ефтино, но трябва да изберете само две от нещата. Така че, уважаеми колеги, няма как да правим качествени неща без пари или бързо, или както и да е. Защото ние трябваше септември да минат всичките търгове, сега сме ноември, не са почнали, март може би няма да почнат, а пък края еди си кога. И няма как да стане. И както казва Кольофичето, за 100 дни с 100 работника, но с 1000 работника за един ден не могат да го направят. Така че това е истината. Сега към кметовете. Ако трябва да изберете две от тези три, може ли да ги повторите? Бързо, качествено и ефтино. Да. Ами да, няма как да се случи и трите едновременно. За мен лично най-важното е да е качествено изпълнението. Това е приоритета. Сега, може би на следващото място да поставим да е по-бюджетно и по-ефтино, а пък бързината вече е функция на останалите две неща. Но да, има какво да се От какво се оплакват най-често жителите на Люлин? От качеството на ремонтите и или изобщо от липсата им на тях. Аз, към колегата ще се присъединя, че нашите райони тенденциозно, така изглежда поне, последните 15-20 години са пренебрегвани. Едно време има такъв анекдот, защо е построен Люлин, например, за да се покаже, че на Запад се живее по-зле. Ние се опитваме да се борим с този предразсъдък и борим се, като показваме, че имаме дадености, които хората забелязват и тези дадености следва да ги облагородим, за да придобият наистина така облика на предпочитано място. Аз съвсем отговорно го казвам това за Люлин, защото Люлин има много дадености. Господин Сандов спомена за посоката на вятъра. Всъщност Люлин е един от най-чистите показатели на въздуха в София, заедно с Банкя, тъй като има течение, което много често сменя въздуха и циркулацията на въздуха. В Люлин имаме незасегнати междублокови пространства, които има определени проблеми, проблемни точки, които по общия устройствен план предстоят да бъдат застроени, но ние се борим с това в момента да направим замяна и изкупуване на тези места, така че тази даденост за междублоковите пространства да остане такава. И всъщност вярвам, че с упорити стъпки в тази посока ще ги решим нещата. Преди да чум господин Костадинов, да ви помоля за кратък отговор на въпроса. Господин Сандов преди малко, като говорех, Да, аз всъщност бих опонирал тук на господин Сандов всъщност това, че вятъра основно от запад в София помага според мене, защото когато има вятър, всички знаете, че атмосферата в София се изчиства. Проблемът е локалните замърсители и това, че да кажем в Люлин, в Филиповци, пак понеже е от запад и непосредствените микрорайони около Филиповци продължават да бъдат обект на замърсяване от самия комплекс, който е там. И това, което е предвидила и Столична община по продължаващата програма за подмяна на отоплението на твърдо гориво, продължава като програма.
Но имаме го този проблем, да, и се борим с него, и това, което предвиждаме, е всъщност да информираме гражданите да преминат на алтернативно отопление съответно, за да може да се... Нали, той е много комплексен въпрос. Тук не става въпрос само за отопление, тук става въпрос за това, че тези граждани много често, препитавайки се от цветни метали, палят огньове, палят гуми, съответно, нали, всичко това, този процес тук отново следва да се обърнем към държавата, тъй като проблема по изобщо философията на това как се изкупуват тези метали, как се преработват отпадъците, е функция и на държавата, и на нейната по-активна роля. Това може да го вържим, ако щете, и с децентрализацията на общините, защото ние, ако имаме някакви правомощия в тази посока, бихме били много по-ефективни. Отделно само да загадна, на територията на общините Божурище, Сливница, дори Драгоман, имаше дискусия наскоро по един проект във връзка с открита мина. Аз се присъединих към колегите от тези общини и кмета на район Банки тогава се включи с инициатива и подписка да спреме този проект, тъй като той би оказал сериозно замърсяване на цяла София, не само на районите. Господин Костадинов, бързо, качествено и ефтино. Изберете вашите две. Качественото ще повторя колегата от Тодоров от Люлин. Качественото е най-важното. Въпросът е, че ние като оперираме с публични средства, за жалост основния критерий е най-ниска цена, което пак се допира качествено и ефтино, но не винаги качественото е ефтино. Относно енергийната ефективност мога да кажа, че да се похваля. В района строим в момента детска градина, която ще е първата неутрална детска градина, така както казахме, с слънчеви панели, за да може да е самостоятелна, да не е необходимо допълнително ток, топофикация, да се вкарва допълнително с изолация от последно поколение. Това като похвала, така да се похвала. Относно санирането, темата, която минахме, там действително не се случват нещата по начина, по който ни се иска. Да речем, в район Връбница има само един блок, който е кандидатствал по програмата, съответно е спечелил и сега вече сме в процеси за избор на изпълнител и реализация. Друга тема, която господин Тодоров загатна и вие за отоплението от твърдо гориво. Район Връбница е част от програма LIFE, която е под шапката на Столична община за подмяна на отоплителни уреди на твърдо гориво и мога да се похваля, че е първенец сред останалите райони. Селата Мрамор и Волуяк, които са на територията на района, са едни от първенците по вече подменени уреди, така че работиме в тази посока. Малко по малко стъпките са начертани преди това, ние ги следваме, продължаваме, общо вървим в тази посока. Благодаря ви. Въпроси от залата? Заповядайте. Микрофоните. При вас ли е? Здравейте. Аз съм взел здравейте микрофон. Аз имам... Бихте ли се представили? Асен Асенов се казвам. Малко по-късно ще водя и панел, но сега имам въпрос към панелистите. Тук той е различен за всички от тях. Първо към кметовете. Нали, хубаво е всичко това, което казвате, но в контекста на свързаността и на региона за Запад от София има два инфраструктурни въпроса и проблеми. Единия е последната част на Ломско шосе и връзката и с пътния възел за Костинброд, която и кога ще се случи и какво се прави по този въпрос. И другия по-тежкия е Царица Йоана с икономическата зона в Божурище, който също стои нерешен и създава проблеми не само за работещите и живеещите там, но и за работещите и живеещите в Люлин и в Връбница, в кварталите. Към господин Терзиев въпросът ми е свързан с повишения интерес към строителство в общините на Запад от София, особено в Божурище, но той ще се прехвърля и към
Сливница, към Костинброд и така нататък. Какво и как могат да направят общините и гражданите и въобще какво трябва да се направи, за да не се случи ситуацията с Южната дъга на София и нейното презастрояване и превръщането й в някакво страшно чудовище от сгъчкани жилища. И към Боби Сандов въпросът ми е такъв. Говориме за този район, за Вискярска планина и за проблемите и с въздуха, и с околната среда, и с неговото развитие от тук нататък. Всъщност, ние си говорим много за чистия въздух, природата и другите ценности на региона, но Перник откри рудник, ТЕЦ. Господин Лумов разказа за Сливница в предния панел с отново една минна история, с няколко кариери. В Брезник от южната страна на Бърдо вече се изгражда този минен комплекс. Разбира се, водите и климатичните промени водят до обезсушаване, проблеми в горите. Къде е посоката и какво трябва да се направи, за да може този регион всъщност да опази и да развие онези ценности, за които и хората в Божурище, и хората в Сливница, и всички, които милеят за него, говорят. Благодаря ви. Заповядайте да чуем и вашия въпрос. Да ви помоля после за кратки коментари в отговор на въпросите. Здравейте! Здравейте! Казвам се Горица Николова. Жител съм на община Божурище. Мога да се нарека общественик. Първия ми коментар е по отношение на чистотата на въздуха на София, който е основният проблем на София. Това нещо. Чува се добре, да. И двете неща, които са ключови за чистотата на въздуха на София. Едното е зелената система на София. По образование съм и ландшафтен архитект. За късмет. И това, което спомена господин Боби Сандов, зеления пояс. Заповядайте, другия микрофон е може би зелените клинове на София. Значи, зелените клинове от към Витоша вече почти ги нямаме с презастрояването от към Малинова долина и всички там неща, които едно време бяха едни поляни, планувани именно за зелени клинове. Рестрикциите за презастрояването за мен са много ключови, тъй като господина, който представлява Камарата на строителите, най-вероятно много добре, господин Терзиев, да, много добре знае, че като стигнем до пари, качество и така нататък, трите компонента, които той спомена, като се стигне до озеленяване и процент озеленяване, най-малко пари в инвестиционния проект винаги остават накрая, когато трябва да се прави последния етап по озеленяването. Зелената система на София е изтощена, дърветата са устарели, благодарение на тях все още дишаме, тези, които са засаждани преди повече от 50 години. Не се обновява качествено, тъй като да, има компоненти, които са зададени за дебелина на стъбло, големина на короната и така нататък. Те се спазват в момента на изпълнение на проекта, след това никой не съблюдава тези дървета да бъдат поддържани и отгледани, така че те да оцелеят. Всички ние виждаме по улиците дървета, които така. Обаче, понеже това не е основното, за което исках да говоря, имам какво да кажа, но ще продължа натам. Не съм съгласна с това, което каза господин Сандов по отношение на влизането на замърсен въздух от запад от София, тъй като още на времето, когато съм била в 7-ми клас в Националната природно-математическа гимназия, сме учили, че благодарение на розата на ветровете, която е така предразполагаща към това, от запад да влиза през една така своеобразна фония единствения чист въздух в столицата. Сега, ако има от запад замърсяване, то е от печките на, знаете на кой квартал. Живея и винаги съм живяла на запад от София. Мога да ви кажа, че много отдавна и много малко вече домакинства има, даже аз не се сещам, примерно в моето село, защото аз съм от село Пожарево, община Божурище, някой да се отоплява на въглища. Така че, по отношение на чистия въздух на София, столицата трябва много сериозно да се замисли. Благодаря и на господина преди мене, който го засегна този въпрос, благодаря и на кмета на Люлин, който се опита да каже кой е един от основните бъдещи проблеми на столицата и на чистотата на въздуха й.
не трябва да бъде позволявано нашия регион да пробива тази индустрия, говорим за минната индустрия, и да, не на последно място, очаквах, госпожо Чешмеджиева, точно от вас, във вашето предаване, да поканите някой от община Божурище, защото ние направихме първия в историята, не първия в историята проведен референдум, а с такъв висок резултат на изборите, с такъв висок процент, в който жителите на община Божурище се обединиха срещу това да не се случва това нещо. Ние сме Шоплък, имаме мнение, всички ние сме от Шопско и трябва да опазим региона си чист. А единственият начин София да опази чист въздуха си е това да съблюдава на запад от София да има чист въздух, защото единственото място, където може да се разтовари столицата, е натам. Благодаря. Кратки коментари. Заповядайте. Първият въпрос, понеже беше насочен към мен, именно Ломско шосе. Това, което заварих при застъпването ми в длъжност, беше, че и към момента все още текат градоустройствени процедури, именно приемането на подробен устройствен план за частта на Ломско шосе. В момента и заради промените в НАК, това допълнително се забавя, а именно причината основната е възражение срещу подробния устройствен план. Има живущи, които попадат в обхвата на проекта и те съответно възразяват срещу така предложения проект. За жалост това е нещо, на което трудно бихме повлияли и освен чрез разговори с възразителите, но все пак не срещаме от тяхна страна желание това нещо да се случи. Те са си егоисти и мислят за себе си. А всъщност дори тук не говориме за отчуждаване на имоти или каквото и да било, а просто един човек твърди, че булеварда минава много близо до неговата къща и това е проблема. Това е спънката към момента. Последствие, като бъде приет плана, преминаваме към проектиране и изграждане, но за жалост не мога да се ангажирам със срок. Кога би станало това? Благодаря. Благодаря. Заповядайте. По отношение на царица Йоана, там сме идентифицирали имотите, които подлежат на отчуждаване. Предстои това да се случи. Нямаме, доколкото ми е известно в момента, спънки това да продължи. В момента Метрополитен финализират избора на изпълнител за изграждането на тези 2 метростанции. Съответно, след като бъдат изградени, очаква се всъщност тяхното изграждане да приключи 28 година. След това ще бъде рехабилитиран булеварда с 4 ленти и социална инфраструктура, паркинги, джоб паркинги и тротуари около тях, като това всъщност ще придаде много, много завършен вид на този централен булевард за Люлин, който ще приключи с метростанция Струма, ще се казва, последната метростанция на кръговото с околовръстното, като проведох разговори с професор Братоев, така че да има изходи на метрото и от двете страни на кръговото движение. В момента има приет ПУП за продължаване на царица Йоана до Банско шосе направо на запад от кръговото. Работи се в момента по посока на това да продължи този булевард и да свържи индустриалната зона в Божурище, което е много важно, защото това ще увеличи свързаността и на самата индустриална зона и ще отпуши самия трафик, както на индустриалната зона, така и на Люлин, с бърз достъп до и бъдещата магистрала Европа. Имаме отново финансиране, предоставено по инвестиционната програма на Асен Василев за проектиране и отчуждаване именно на този път, което е много важно и жизненно важно. Преди няколко седмици проведохме работна среща с индустриалците в индустриална зона Божурище. Общо взето нашия квартал Люлин е много силно свързан, тъй като и много граждани работят в индустриалната зона и това е жизненно важно за нас. Всъщност ние припознаваме тази индустриална зона, която е най-голямата по площ в България,
като интегрална част от нашия район, тъй като тя всъщност е икономически двигател за нас. И само последно да довърша чисто инвестиционно. Влязохме в преговори с частен собственик за даряване на около 10 декара непосредствено до кръговото в Люлин за изграждане на многоетажен буферен паркинг с близо 1000 места, паркоместа, за да може този проект да се реализира паралелно с завършването на метростанцията там, така че да бъдат осигурени достатъчно на брой места, това, за което и господин Сандов каза, да има големи буферни паркинги, за да поемат трафика от хора, които идват с колите си от Перник, Божурище. И те да ползват повече градски транспорт. Да, този паркинг, а не да ползват. Аз ако позволите една вметка, защото съм от този тип жители на София, които не карат кола. Аз нямам кола, никога не съм карала кола и ползвам градски транспорт. И честно казано, смятам, че в последните години нещата с градския транспорт, аз ги виждам, че се развиват добре и свързаността се подобрява. Сега остава да се оправят и заплатите, още по-модерни и по-зелени превозни средства. Инженер Терзиев, какво ще правим с рестрикциите за строителство и изобщо как строителите оценявате разговора с местната власт и с държавата, когато става въпрос за това как да изглежда един район, един квартал, един град? Аз започнах моето изказване точно с това, че в крайна сметка аз искам първо само една вметка. Зелените площи, не съм съгласен категорично с вас и трябва да кажа, че винаги остават пари за тези неща и фактите са много. Това, което касае в самите сгради, които са от интерес на строителя. В крайна сметка, накрая идва някой, който ги приема. Има проект, някой трябва да ги приеме и да даде решение за строителство. Ако сте непримирими, нещата се случват такива, каквито са. Но нека да направим нещата, които касаят строителя, който за мен не го винаги отъждествявате, че строителя е човека, който поръчва тази сграда. Най-често това е инвеститор. Строител е един прост строител, който изпълнява волята на даден инвеститор. Така че не винаги строителят е виновен за това, че се значи общината идва със своя специалист и казва, това е изпълнено съгласно проект. Ако не е изпълнено, знаете, отказва се и толкова. Какво трябва да направим тук ние? Но всичко, което касае извън сградата, не е работа на строителя, нали? В крайна сметка. Не защитавам нито другите. Това, което трябва да се случи на вашия въпрос, правила. Правила и в никакъв случай промени. Прави се едно застрояване, то е категорично навсякъде, примерно казвам, кота корниз 4 метра и така нататък, и това се изпълнява безпрекословно. Почнем ли да си изпълняваме, нашия проблем на нашата държава е винаги това, че за едни може, а за други не може. И това е нещото, което касае и е големия проблем на хората. Защото всички виждаме как до една сграда от 5 етажа изниква една на 40 етажа и за единия може, пък за другия не може. Или както се пееше в една прословута песен за какво беше, за кокошка няма прошка, за там какво беше. Тъй, че категорично за мен е правила във всяко едно отношение, спазване на правилата и санкции за този, който не ги спазва. Правим ли го това? Аз само ще попитам някой от вас да знае държава, в която няма правила и тя да е прокопсала? Аз поне не познавам. Отиваш в Гърция, плащаш си толкова, колкото струва магистралата, отиваш в Германия, не можеш да паркираш където искаш. Сиреч, почнем ли всички да изповядваме това, че правилата са за всички, а не за едни или за други, нещата ще се нагласат от само себе си, според мене. И всички заедно, не винаги да гледаме в чуждата, защото къщичката е обща. Моя етаж е мой, на кмета е неговия. Всички трябва да се хванеме за ръка и да си почистиме къщичката и след това си я поддържаме. Защото няма как да речем някой строител да направи примерно парк като компенсационен и след това да очакваме този строител да го поддържа 20 години. Няма как да стане. Трябва да има начин, по който той трябва да се предаде и някой да се грижи. Както ние се грижиме за нашата къща, вкъща да си я боядисаме, да си я или за колата да я смажаме, да я гресираме, така трябва да се грижиме за всичко това, което правиме. То не е вечно. Така че това е правила, ред, изпълнение и санкции. Това е истината. Благодаря ви. Господин Сандов, заповядайте в коментар. Да, благодаря. Имаше няколко въпроса към мен. Първо искам да направя едно уточнение. Климата не е статичен, той се променя.
и включително това, което и аз и Горица сме чели в учебниците, по това време имаше Кремиковци, целият Перник, индустриалната зона работеше и затова се казваше, че от запад влиза свежия въздух. Сега не е точно така, няма го Кремиковци. Това не е някаква, вижте, това не е някакъв упрек към хората, които са в Западна София или живеят на запад от София. По никакъв начин не го разбира. Няма нещо прекомерно. За щастие няма голям индустриален обект, който да вкарва такъв тип замърсяване. Но това е задача за всички нас, независимо къде живеем. И аз го казах в идеята, че от интерес на хората от София е да има по-чист въздух на запад от тях, защото този въздух влиза към София. И в същия момент от интерес и на София, и на общините и районите на запад от София е нашите съседи, етнически събратя от западните покрайнини също да живеят добре, защото пък техният въздух идва насам. А иначе силният въздух изчиства София. Обаче силният вятър, обаче слабия вятър всъщност не го прави. И накрая опитайте се да си спомните тези, които живеят по-отдавна тук. Последните години, 10-тина, имало ли от онези задържащи се мъгли в София, които стоят по 10 дена, един месец, които правиха въздуха наистина да го режеш с ноши и много мърсен. Заради промените в климата вече София става едно малко по-проветриво място, което е добре за нас, защото ще влиза този по-свеж въздух и в същия момент тези инверсионни състояния, които бяха преди, които се наблюдаваха през зимата, стават все по-малко на брой, което означава по-чист въздух. Но в същия момент това, което Горица каза за качеството на зелените системи в града, той има нужда от подобряване. Със сигурност и то с подход, който е професионален, за да може видовете да са подходящи, да са разположени, да имат тези зелени прегради, които ги наричат около големи булеварди, нали, около места, които са източник на по-голямо замърсяване, особено с финни прахови частици. Аз бих казал и създаване на този зелен ринг от дървета и няколко горички. За сега има една горичка, която е новата гора на София, която е в този район, но според мен има нужда от малко повече. И отговорите на всички тези въпроси се съдържат в общите устройствени планове на общините, като за Столична община предстои промяна в общия устройствен план. Това е място, на което да се заложат всички тези въпроси. И на въпросите на Асен. Просто се познаваме много отдавна из Горица и Асен и затова си говорим на малки имена. Аз се радвам, че са тук днес. Въпросите на Асен са много важни, защото аз ще знам, че сме в края на панела вече. Ще отбележа 2-3 важни въпроса, които оценката за въздействие, но има проект за открита въглищна мина в община Сливница. Именно пак по това трасе. Нали, сега не знам Ковачки дали би го реализирал този проект или не, но тепърва трябва да се прави нова екологична оценка. Надявам се там пак да има много силна гражданска активност и това да се предотврати. Други за сега поле големи такива заплахи, нали, тук там е някоя кариера, но поне големи такива индустриални заплахи мисля, че няма за района. Но има един друг проблем и той се нарича достъпа до качествена вода. Защо го казвам това? На запад от София, в подножието на Стара планина, са особено карстови райони и голяма част от водата попива в дълбочина и това създава някои трудности. От друга страна, самата система от ВИК е стара. Сега един голям проект се движеше, не знам дали е завършен. Той е с европейско финансиране за тук Нови Искър, тези райони, които са Вулък и така нататък, но имаме проблеми с стара инфраструктура на ВИК в западните общини от София. Там са необходими средства. Много малко се говори за това, длъжен съм да го кажа. Деривацията на Петрохан е проблем в перспектива за жителите на запад от София, защото ще окаже въздействие. Деривацията отклонява води на юг от Ком и ги премества към Бързия, което създаде един проблем преди време, ако си спомняте, с района на Своге и реката Малки Искър. Но такъв проблем може да има в перспектива, тъй като то се стопанисва от НЕК, а НЕК не обичат много да се комуникира с другите институции, но това може да се окаже проблем в перспектива.
Иначе от към наводнение, мисля, че в някаква степен сте пощадени в този район, тъй като и наклоните и така нататък, но винаги трябва да има едно на ум, да се поддържат горите и в Вискияр, и в Люлин, и в Стара планина в добро състояние, за да не се случват катаклизми от това, което сме виждали през последните години и което, трябва да кажем, ще става все по-често. Особено чрез нагрядното Средиземно море. Една голяма част от валежите, които идват тук, първо се създават върху Средиземно море и падат тук. Знаете, виждаме го сега и в Валенсия. Точно това щях да кажа и аз. Ужасяващи кадри. Да. Сега ние сме малко по-далеч от тази част на Средиземно море и по-скоро изваляванията ще бъдат преди да са достигнали България, тези големи извалявания, както се случи в Валенсия, но се очаква да има в една част от сериозни промени, такива извалявания, които създават риск от наводнения. И да не забравяме и въпроса с пожарите. За щастие, последните години не се е случвал голям пожар в този район, но поддържането на добри горски системи са важни и за водата, и за превенция от пожари. Благодаря ви. Не знам, Асене, отговорих ли на всички въпроси? Искам да дам на инженер Терзиев възможност за заключителни думи, защото знам, че той трябва да отида на друга среща. След това ще ви помоля обаче за много кратки реплики, защото имаме 7-8 минути до финала. Заповядайте. Доколкото си спомня, мисля, че би трябвало в рамките на следващата година да се случи генералния план на София. Случи ли се това, което пак искам да кажа в крайна сметка? Случи ли се? Направи ли се така, че след това да няма никакви промени по какъвто и да е начин, нещата ще ни се случат. Когато се опише, че в този район това са правилата на застрояване, няма да има такива въпроси и такива мисли за санкции по презастройване. Какъвто е планът такъв. Защо в централната част на Париж не може да види сграда над 5 етажа? А има квартал, в който са разрешени сгради по 30-40 етажа и така нататък. Това е. Правиш плана, правиш правилата, мислиш, правиш комуникациите, правиш всички тези неща и след това почваш планово да ги изпълняваш според твоите приоритети и своите пари. Същото правиме всеки един от вас и нас в собствения си апартамент. И аз искам да го направя цели, но като нямам пари, ще направя днеска тая стая, утре другата и така нататък. Тъй, че правила, отговорности и срокове. Това е истината. Благодаря ви много. Искате нещо да добавите? Само да кажа, че София, както се разраства нагоре към Витоша и се позволява изсичане в частни парцели, за да се застроява, наводненията от Валенсия могат да ни се случат при евентуални такива дъждове. Да, аз ви благодаря, че засегнахте, господин Сандов, тази тема, защото вероятно е много непрофесионално. Аз не съм човек, който е вътре в детайлите за това какви промени в климата идват и се очакват, но всички го коментираха, защото това не е някакъв изоставен откъснат район на Испания и действително кадрите бяха шокиращи. И трябва да се мисли много в тази посока. Бихте ли казали едно изречение в заключение? Занимавате се активно с темата за околната среда. Имал сте възможност да бъдете и в изпълнителната власт, и в законодателната. Сработва ли формулата на обсъждането, решаването, това за което говори господин Терзиев? Или всеки си говори каквото той си е наумил? И накрая общия резултат, половината от участващите в това решение се дистанцират от него. Има много какво да се направи по тази формула, за да работи по-добре, защото тя е гаранция, че ще бъдат избегвани сериозни проблеми, които в един момент да сблъскат гражданите с публичните власти, и винаги могат да бъдат намерени решения, които не са в институциите, а са в бизнеса, в обществото, които да бъдат на достатъчно ранен етап представени, за да могат те да бъдат заложени и да се случат. Така че има много какво да се работи в тази посока. По същият начин е и за комуникацията между институциите. Не е на достатъчно добро ниво. Може би чрез дигитализацията и чрез увеличаване на прозрачността това ще се подобри, но на този етап комуникацията между отделните институции
както на ниво изпълнителна власт, така и между местни и централни власти, така и между законодателна и изпълнителна власт, не е на достатъчно високо ниво. Но искам да ви кажа, че по отношение на околната среда, за щастие, това са едни от процедурите, които са често пъти единствените, които дават възможност на гражданите за участие, тъй като те са регламентирани. Така наречената екологична оценка задължително изисква обществено обсъждане. И това понякога е единственият начин, по който гражданите да се включат в дадени процеси. И тъй като сме накрая, ще кажа едно нещо като решение, което според мен е много важно. Струва ми се недостатъчно добре използван потенциалът за развитие, туристическо развитие на тези райони, а това според мен би дало едни допълнителни ползи. Хората, които живеят в София, често пъти възприемат, че единственото и най-близото е да се отиде на Витоша. Само че за същото време може да се отиде в Люлин планина или Вискяр, или нали, в подножие Бързия и така нататък. Не, Бързия, прощавайте, не Бързия, имах предвид от тази страна селото, което е Гинци. Да, Гинци или някои от тези села за почти същото време, имат много предпоставки. Драгоманското блато е един прекрасен обект. Има вече нови защитени територии в района. Чисто природните данности са много добри. Така че едно по-добро туристическо развитие на този район, според мен, ще го свържи и икономически и много хора ще проявят интерес, включително за закупуване на имоти, за инвестиции в този район и въобще ще се отвори малко повече на запад. Това в същият момент, другото важно нещо, което според мен е много ценно, е ако можем някакси тази граница, която в момента съществува държавна, да не е само преграда, да е по-скоро възможност, врата. Според мен са нужни, знам, че, и това вече мога и от личен опит да кажа, знам, че сръбската страна много пази този район за някакво обвързване с нашият, тук от нашата страна на границата район, но ако имаме по-добри отношения, икономически, социални, културни, с западните покрайнини, с районите на Димитровград и Пирот, това ще се направи така, че тези общини на запад от София не са по-към края, към границата, а по-между онзи район и София. И това ще създаде много добри предпоставки за правене на бизнес, за социално развитие. Така че това са двата мои съвета. Ако може местните власти да се опитват да ръчкат и централните, те самите да имат инициативи в тези две направления за туризъм и за трансгранично сътрудничество. Благодаря ви много. В последните минути на двамата районни кметове, нека въпроса ми да бъде такъв. Какви въпроси и доколко решавате и намирате отговор на въпросите, които са важни с вас, заедно с жителите на вашите райони? Господин Теодоров. Аз лично се старая всяко едно решение да бъде синхронизирано с жителите на района, като провеждам редовни срещи с тях. Всъщност това е нашата идея за ефективна, отворена и прозрачна районна администрация. Защото това, което аз съм наблюдал като гражданин и като активист от страни на всички тези процеси, винаги ми е правило впечатление, че едни финанси се харчат, едни проекти се правят с много нисък полезен резултат. И това е вследствие на липсата на добра комуникация и визия за това какво иска да се случи. Тоест тези пари не достигат висока степен на ефективност за гражданите, което е проблем. Ако щете дори една междублокова градинка, за да се изгради, да се направят подходите към нея, това какви съоръжения ще има, кой ще я ползва, това всичко трябва да мине през една задълбочена дискусия с ползвателите на тази градинка, защото те са изградили свои навици там, събират се в единия край, например, в другия край се разхождат кучета, определени възрастови групи я посещават. Това го давам просто като пример, защо най-елементарното нещо трябва да бъде съгласувано с гражданите и да се чуе техния глас. И не на последно място, това го правя не само защото искам да го кажа като някакъв пиар или като това, че
така ще се случи по-добро разходване на средствата. Защото това ми улеснява и моята работа. Аз имам ограничен брой хора, на които мога да разчитам в районната администрация за този голям район. И на мене някой гражданин, ако дойде и ми каже чисто практично, че тук се паркира така и е по-удобно това решение да се случи, защото еди какво си, на мене той ми е свършил над 50% от моята работа в администрацията. Благодаря ви много. Радвам се да го чуя. Господин Костадинов. С господин Тодоров споделяме горе-долу едно мислене. Проблемите, които решаваме заедно с гражданите, тъй като и аз до преди една година бях обикновен гражданин, не знаех как функционира общината и оставах с впечатление, че нещо не се случва както трябва. И сега това, което се стрема да направя и се старая, и когато дойде гражданин и ми каже това не се случва както аз очаквам, в много често от случаите му обяснявам защо точно не се случва и от другата страна има едно разбиране. Защото до вчера, както се казва, ние виждаме, нещо не се случва, обаче никой не застава от другата страна и казва това не се случва, защото това и това. Това е, което се опитвам да направя, да има една чуваемост сред гражданите, именно когато нещо не се случва, да им обясна защо не се случва, за да разберат и в последствие да се опитам да се случи това нещо, колкото и усилия да коства, разбира се, ако зависи от мен, защото има неща, които не зависят от нас като районни кметове, за които единствено... Благодаря. Ако позволите една кратка провокация накрая, просто с по едно изречение да ми отговорите. Чувала съм, че има една идея районните кметове на София и може би там, където има районни кметове в големите градове, да си направят нещо като собствено сдружение и заедно да търсят решение на това как да си извоюват повече възможности за идеите, които имат. Подкрепяте ли такава идея? Да, кмета на Слатина инициира такова сдружение. В момента мисля, че се регистрира, ако не се лъжа. Значи е напреднал процес. Да, така че ние го подкрепяме. Това е начин, по който да обменяме идеи с колегите във Варна и Пловдив, където има районно деление. Ние в София сме 24 и се събираме редовно на 2 седмици веднъж, така че неформално си го имаме като сдружение. Отделно много интензивно новите кметове обменяме идеи помежду си. Де-факто го има това сдружение. Искаме да го разширим заедно с колегите от провинцията. Господин Костадинов? Аз ще допълня, че едно такова сдружение би ни дало малко повече гласност, тъй като да не кажа всички, но почти всички райони в София са... Ние районните кметове сме градоначалници на малки градове. Примерно предишния гост, кмета на Божурище, господин Димов, населението на Божурище е 10 000 души, докато при мен във Върбница е 50 000 души. Но той има по-голямата оперативна свобода да направи нещо, което да се види от гражданите, докато при нас това го няма. И това сдружение би довело до нашата чуваемост на национално ниво, включително и законодателни промени, които да ни отвържат ръцете на разговорен език и хората, които са ни избрали, реално да получат това, което очакват от нас. Благодаря. Люлини и Камарата на строителите нещо се договарят. Така и ви благодаря за дискусията. Надявам се на аудиторията да беше интересно, да беше полезно. Аз като журналист чух доста неща, които наистина са интересни да бъдат проследени във времето и се радвам, че има хора, които мислят за това какво ни чака и търсят решението, така че да се справяме по-добре. Успех ви пожелавам на всички. Благодаря много на аудиторията. Благодаря. Беше удоволствие.